завърши 16-ти турнир по футбол на детска футболна школа Лъвчетата. В продължение на 10 дни в зимния дворец на спорта мълчугани от над 50 детски градини демонстрираха футболните си умения. Най-добрите 8 отбора определиха днес големите победители. Всички деца бяха лично наградени от бившата звезда на Левски Илин Топозаков, легендата на ЦСКА Георги Велинов и националът Николай Михайлов.